uzun sürmesini bekliyorduk açıkçası, ancak mahkemede sert tartışmalar yaşandı ve bu tartışmaların ardından geldi ve bu talebin değerlendirilmesi de 15 Şubat'a bırakıldı. Bir sonraki duruşma ve sözü size bırakalım. И полките минаха за 2 минути и 15 секунди, но добавиха минута наказания. Чехиите бяха 9 секунди по-бавни, но също с минута наказание. Ние просто направихме много добър слалом в първия манш по течението на река Тули. На този етап ние сме на първа позиция, но това нищо не означава. Доволни сме от това, което сме направили. Преминахме успешно през вратите, бяхме спокойни. Второто преминаване на новозеландците беше достатъчно, за да ги задържи на върха. Япония на второ място, чехиите трети. Трасето за слалома се оказа достатъчно коварно. Сега беше време да видим как трябваше да се справят спортсмените.